Всеки бизнес ежедневно преминава през едно и също нещо. Обработва документи, плащания, издава фактури и работи с банкови сметки. Това често води до излишни стъпки и загуба на ценно време. Но в Корити това вече е лесно и удобно събрано в един общ процес. Започваме с разходна фактура от доставчик. Качвате я и Корити AI разчита документа и попълва информацията автоматично. Доставчик, дата, номер, суми, продукти, количества и цени. Ако даден продукт все още не съществува в номенклатурата, системата ви предлага да го създаде автоматично. AI попълва приложимите полета според информацията от фактурата и настройките във вашата система. Вие само преглеждате, коригирате при нужда и потвърждавате. Така разходната фактура се въвежда много по-бързо, без ръчно преписване на редове и данни. След като фактурата е въведена, можете да подготвите плащането директно от Корити. Системата използва данните от документа и автоматично попълва платежното нареждане. След това Корити ви пренасочва към банката, където потвърждавате и подписвате превода. Корити само изпраща информацията за платежното нареждане към банката ви и няма права над вашата сметка. Плащането се потвърждава от вас през банката по стандартния защитен процес. Така плащанията към доставчик стават по-бързи, по-сигурни и с много по-малко преписване на информация. Същата логика важи и при получаването на плащания от клиенти. Когато издадете фактура от Корити, системата може автоматично да добави QR код за плащане. Клиентът сканира кода с телефона си и данните за превода се попълват автоматично. Без преписване на IBAN, без грешни основания и без излишни стъпки. Клиентът плаща чрез банков превод, но усещането е като при картово плащане. Бързо, удобно и директно от телефона. Потвърждението за плащането се получава практически на секундата, а Корити автоматично маркира документа като платен. Корити може да бъде свързан с вашите банкови сметки, за да виждате наличности и движения директно в системата. Вие потвърждавате връзката през банката си, а Корити синхронизира информацията за движенията по сметката. Така не е нужно постоянно да превключвате между ERP система, онлайн банкиране и банкови извлечения. След като банковите транзакции се изтеглят, системата може да ги свързва с правилните документи. За всяка входяща или изходяща транзакция, Корити показва дали вече е свързана с фактура, продажба, доставка или разходен документ. А ако използвате Корити AI, той може автоматично да предложи към кой документ принадлежи дадено плащане. Вие преглеждате предложението и го потвърждавате. Така банковото засичане става значително по-бързо, а рискът от грешки намалява. Корити обединява всички документи, плащания, банкови транзакции и фактури на едно място. Ако ви е интересно как това би работило за вашата компания, свържете се с нас.